Адаптацията е резултат от взаимодействието между биологичните и психологически фактори, както и факторите на околната среда. Способността на лицето да се адаптира към увреждането се влияе от мотивацията и волята да излезе от трудната ситуация. Понякога е възможно процесът да бъде възпрепятстван от емоционални проблеми. Как може да се преодолее депресията? Хората, които са в депресия, не приемат лесно съвети за това какво да правят. Често повтаряна грешка е да се опитвате да ободрявате лицето, като фокусирате вниманието му върху положителните неща. По-добре е да избягвате повърхностните коментари, които биха могли да се изтълкуват като липса на емпатия. Емпатията е способността да разбираме другите и да го накарате да се почувства още по-неразбран. Най-добрият подход е приемане на болката, като предоставите силната си подкрепа и потърсите помощ от специалисти, ако не можете сами да се справите с проблема. Винаги е добре да помагате на хората да вярват в собствените си ресурси. Помощта, която оказваме на хората с увреждания, не може да бъде ефективна, ако семейството и социалната среда не се движат в същата посока. За да помогнете на семействата да се адаптират, важно е да помогнете на семейството да осъзнае ролята си при подкрепата на лицата с увреждания. Да използвате ресурсите на семейството, дори да се налага за целта да ползвате помощта на експерти. Да се създават взаимоотношения на сътрудничество с цялото семейство.